Здравейте! Ще започна видеото с болестите и неприятелите по лозата. С нещо, което всъщност не е болест, но много хора бъркат и питат с какво да пръскаме. Това са пораженията от сланата. Които са голям проблем. Но лозата има защитен механизъм и има ето такива резервни пъпчици, така наречените черни очи, които я спасяват след сланите. Резервните пъпки ще възстановят лозата, но добивите от грозди ще са много ниски. Краят на април и началото на месец май е възможно да се появи лозовата краста. Тя е причинена от акари, които когато смучат от сока на листата на младите литорасли, отделят ензими, които деформират петурката на листата. Какви препарати се използват за лозовата краста, може да видите в схемата, която съм показал в едно от предните ми видеа. А това са увреждания на старите листа от лозовия акар или така наречената лозова краста. Погледнете отдолу как изглежда листа. Препарата си е свършил своето, но тези листа ще остават така до самия край. Това не е опасно за самата лоза. Следващата болест, която много рано заразява лозата, още в фенофаза 10-15 см, това е ескориозата. Но за разлика от лозовата краста, причинена от гроздовия акар, тя е много по-опасна. По младите литорасти се образуват черни нацепи и линии. Самите междувъзли остават много къси, а самите литорасти много чупливи. На по-късен етап ескориозата заразява и самата риса. Започва да изсъхват и самите рисички. Борбата с тази болест започва много рано. Ето, тук много добре се вижда и по самата риса. Първият вредител по лозата, това е бръмбара цигърджия. Ето тук може да го видите добре. Първо нагризва дръжчицата на листото, то започва да завяхва и след това започва да завива листото на цигара. Оттам идва и името му, бръмбар цигарджия. Не прави големи поражения по лозата, но доста оголва листата, затова е хубаво да се напръска. А ето така изглеждат и самите листа, които той навива и след това снася яйцата си вътре. На тези листа много ясно се вижда пожълтяването и изсветляването на части от листото. Това е началната фаза на мана. Тук трябва да се реагира много бързо, защото веднъж заразила лозите, маната се разпространява много бързо и нанася много големи щети. На по-късен етап пожълтелите петна започват да подсъхват. Заразяват се целите листа и гроздето. На снимките се виждат лози и грозде, силно засегнати от маната. Сивото гниене може да зарази различни части от растението и ако не бъде спряно на време, заразеното грозде става негодно за консумация. Много често сивото гниене се бърка с слънчевия пригор, само че при него поразени са само тези зърна от грозда, които са обърнати към слънцето. Уидиум или брашни стамана и самото грозде. Като по гроздето се образува ето такъв
бял прашец. На по-късен етап заразеното грозде се напуква и започва да загнива. Веднага го хваща сивото гниене. Затова трябва много да се внимава за тази болест. Пръскането започва още много рано и продължава чак до прошарването на гроздето. Това в дясно е снимка на лоза, заразение от брашни стамана. Така изглеждат листата. На една астма може да имаме част от гроздето, което изобщо няма никаква брашни стамана по него. Може да видите гроздовете. Но в задния край, ето тези гроздове, които бяха много зашумени и до тях не е стигал препарата. Те са целите в брашни стамана. Затова е добре, когато се оформя зранцата на гроздито, да се просветли малко около самите гроздове. Това съм го показал в едно от предните видеа, как махам листата, за да може препарата да стига и до самото грозде. Ето една астма просветлена. Издресяване имаме при някои буйно растящи сортове, както и при неблагоприятни условия по време на цъфтежа, студено време и валежи. Много често се бърка с пораженията от гроздовия молец. Той има три поколения и още първото му поколение причинява големи поражения по цъфтящите риси. Второто поколение е в грахово зърно, а третото му поколение нагризва вече зреещите зърна и ги оплита в пайжинка. Лозова щитовка, ларвите се хранят като смучат сок от литорастите на растенията. Накрая ви показвам листа деформирани следствие от използването на хербициди в лозито или около него, или недобре измита пръскачка. Лятото ще направя по-подробни видеа за всяка една от болестите по лозата, така че абонирайте се с камбанка. Лозов дръскач, малко бръмбърче, което нагризва листата. Черно гниене много често се бърка с симптомите при обикновената мана. Алтернария най-често се появява през пролетта. Антрактоза. Еска е една болест, за която все още няма измислени препарати. Хлороза, липса на желязо при лозата. Лозова филоксера е една също нелечима болест при лозата. Отново симптоми на хлороза и бактериален рак при лозата.